Рибата, която в едно от предишните видеа ми изправи халката, току-що ми скъса. Ебати рибата! Ето е пак, голямата. Направо съм съкрушен. Ах, майка му стара. Същата риба. Аз съм съкрушен, имам още малко време до мръкване и ще се опитам малко поне да получа някакъв утешителен бонус. А вие гледайте видеото до края, за да видите какво точно се случи. Здравейте, приятели! Аз съм Ванко и мислите ми в този канал е да ви забавлявам, да ви показвам разни неща, свързани с риболова и да споделям емоции, както е в случая. Ако видеята ми ви харесват, абонирайте се за канала от големия бутон долу в дясно, а от камбанката до него задължително изберете да получавате всички известия. Абонирайте се за другия канал, в който качвам всяка седмица, слагам линк долу в описанието. И се присъединете към Facebook групите, в които качвам репортажи и снимки ежедневно. Слагам и към тях линк долу в описанието. Днешното видео ще споделя един риболов на река Искрецка в съвсем малка вода, вече почти с липса на вода. В миналото видео с рибата, която ми изправи халката, водата беше малка, а сега реката направо я няма. И въпреки това имаше много интересни моменти, като един момент направо сензационен. Рибата, която предишния път ми изправи халката, днеска ми скъса. Няма да приказвам повече, имам още 10-15 минути до края на риболова. Пожелайте ми успехи и останете до края, за да видите най-интересния момент с скъсането. Реката просто е няма. Ние ако хвана някоя риба, ще е цяло чудо. Просто местата, на които може изобщо да се метне и да стои риба, са през може би 100-200 метра. Ще трябва да мина цялата река 10 км, за да обловя 10-15 места, може би нещо такова. Сега тук наближаваме едно място, което става. Откакто съм дошъл е, може би второто място, което е добре. Имах едно калване преди малко, съвсем малка риба, не видях или кефалчи, или тази годишна пастървичка. Това не го зачитам изобщо за риба. Изключително труден е риболова. Много голяма дистанция с много точно мятане. Обикновено под клечки, под клони, под нещо такова. Само за пример, риболова на малка ръкичка в гората е 100 пъти по-лесен. Защото това е голяма река в момента с дебита на малка вадичка. Ако хвана една единствена рибка, независимо от размера, ще броя излета за успешен. Ако не хвана нищо, ще го броя за нормален. Можеше да дойдат преспокойно с ниски бутуши или пък с джапанки, с гуменки и с бърмутки и да си лова спокойно. Тук сега вече местото си остава хубаво дори в малката вода, но просто адски трудно за облагане, защото водата е тиха, няма течение и трябва да направя страшна дистанция под клоните с много лека приманка. Трябва да клякам. От всяко мятане е задължително клякане. Иначе рибата тръгва, вижда ни и дори е добре да се мята клекна. Ето я! Хванах риба в тази вода, не е истина просто. Просто не е истина. То вижте как скача, защото няма вода. Просто защото няма вода. Айде, миличка, айде тук, айде в кепчето. Браво! Рибата е скромна, няма 3 см даже, но все пак за тази вода просто някакво се желая повече. Воблерчето е мое производство, много леко малко воблерче за малка вода. Тук воблерчето, с което лова, много мъничко, леко, много бавно потъващо, с интензивна игра и горе-долу лети 2 грама някъде. И успявам все пак да го метне и да направя някаква дистанция. С по-леки не мога да направя необходимата дистанция, затова използвам по-тумбесто. Това е по-хубава риба, бати якото, това си направо хубава риба. Не знам дали има 40, но е много хубава. Котиова. 35 санта дебела. Дебела 35-ица. Ето, приятели, страхотна риба, около 35 см дебела. За тази вода страшно постижение говориме. И отново същото воблерче. Айде, миличка. Айде. Ето тук една риба избяга са. Разбира се, това, че има риба, не значи, че тя ще удари. Не всяка риба е активна. Реално много малко риби са активни на такава степен, че да атакуват воблер. Една част от рибите, особено най-големите, според мен са тотално покрити и
Въобще няма да се покажат даже. Ето виждате, приятели, колко е малко водата тук на това място. Цялата ръка минава под този храст. Защото няма вода отстрани, е тук само. И просто няма как се обуви това място. Което също е добре, защото така все пак има някакви риби, които могат да останат, да не ги хване никой. Ще се опитам сега да мина отпред там и да го обува. Облавам го, мисля, че достатъчно къдраво е тук, за да не ме види риба, ако има. Сега вече тук мога добре да го обува. Ще пъсна воблер още по-навътре. Не, тук няма риба просто. И поне няма активна риба. И сега наближавам вече хубав вир. Ето на този вир хванах първата риба с новия лък и Craft Pointer 50. Ако не сте гледали видеото, то в другия канал слагам линк долу в описанието. Да видим дали сега ще хвана някоя риба. Позиционирам се тук и почвам много бавно да пристъпвам напред. Ето я! Ей! Откачи се! Откачи се! Ех, майка му стара, беше хубава риба. Хубава риба, много хубава удари. Две риби извадих, крайно време беше дим и празен удар. Като цяло аз обичам риболов в толкова малка вода, защото той е много по-техничен и, както се казва, пенисчийски. Голямата вода е много по-лесно. Приближаваш се, мяташ, въртиш и все някоя риба ще хванеш, ако има активност. С малката вода може да има активни риби и да не ги хванеш. Просто защото не можеш да им подадеш както трябва. Достатъчно дискретна малка примамка. Такъмчето, с което лове, е изключително прецизно и много подходящо за така малка вода. Пръчката е Silverna Lago 59 bottom до 5 грама. Много, много добра и много прецизна пръчка за мятане на леки примамки, за проводка и за вадене на риби с тънки влакна. Просто за мен е перфектна. Направо не съм имал по-добра ултралайт пръчка за такива рекички до момента. Въпреки че съм имал и доста по-висок клас пръчки. Макарата е Shimano Vanquish C2000S. Също бих казал, че не съм имал толкова хубава макара малка ултралайт. 145 грама. Невероятно прецизна, няма бради, няма нищо. Работи перфектно с най-тънките брейдове. Брейда на нея е SP Rating 03. Всичко трябва да е много прецизно и много тънко, за да се възползва максимално от риболова. Разбира се, риба може да хванеме с всичко и с един телескоп с 0.30 може да дойдаме да мятаме една блесна МЕПС трети номер и да хванеме риба и да викаме после, абе, то няма значение така, ама не е така, защото много голямо значение има колко риби ще хванеме и с две думи доколко ще се възползваме максимално от условията в момента. При добра активност на всичко може да хванеме риба. Въпросът е да можем да ловиме консистентно. Това значи при всяко посещение на реката, общо взето да хващаме риби и да си правим кефа. Леко на майтап се получава общо взето добър риболов, защото за кратко време, може би 3-40 минути, хванах две риби, като едната даже си беше много добра. А до края на деня все пак имам някакво време и като нищо може да стане така, че се получи и хубав риболов. Ударете по един лайк на видеото и останете с мен до края, за да видим дали ще се получи в крайна сметка или ще си остана само с тези две риби. И последни 20 минути до края. Превръзвам, защото флуорокарбона ми е протрит, винаги е желателно да се прави. 20 минути имам и газ. Е бати рибата! О, ето я пак! Ето голямата! Ето ми изправи хълката! Обаче се хвана в клоните. Още е там! Качи се или скъса по-скоро. Скъса. Готиното ловерче. Майка му става същата риба. И виждате, приятели, когато една риба не е наша, същата риба, която ми изправи халката в предишното видео, което виждате на подсказката горе в дясно, днеска ми скъса, понеже се завря, в тези клони.
голям мал шанс, нямаше как, аз просто нямаше как да ѝ подам. Дано поне да изплюя воблера по някакъв начин. Това ми беше едно от най-ловистите воблерчета. С фото и влакно да бях, ще скъса, защото се заврява в клоните и се оплете и протри. Не знам този път за кое почваме яд, за воблерчета или за рибата, но мисля, че май за воблерчета, защото беше много резултатно. Аз съм съкрушен, имам още малко време до мръкване и ще се опитам малко поне да получа някакъв утешителен бонус. А вие гледайте видеото до края, за да видите какво точно се случи. Да, много оцелее рибата с воблера в устата и с предишната кука. Направо не знам, тая риба я перфорирах от всякъде. Разбира се, може и да е друга риба, но не ми се вярва, на абсолютно същото място ударя. Абсолютно точно пред клона. Предишния път не можа да влезе в клона. 100% си е същата риба. Няма. На тази ръка по тези места няма повече от една такива големи риби. А това ми беше много, много любимо и успешно воблерче. Да видим сега дали риболова ще се развие до края, като предишния път ще имам утешителна хубава риба или ще си остана с двете риби до момента. О, майка му стара, изтървах я. Пак. Ето я. Ей, майка му стара. Жалко нищо. Поне скочи, видях. И може би последен шанс на същото място. Ето, хванах ми на път. Яка риба, много яка. Yes. Само че е по-малка риба. Не е она голямата. Но пак е нещо. Триси няколко сантиметра. Това воблер е в тройки. Да не бастисам. Това е риба, пак. Много добра. 35 см си е, 35. Получи се едно дежавю след рибата, която ми скъса същата риба, която миналия път ми справиха оката. Продължих нагоре за утешителен бонус. Закачих една хубава риба към 30 няколко сантиметра, скочи и се откачи. И накрая на същото място, където миналия път имах утешителен бонус от една риба около 40 см. Днес пак утешителен бонус, но просто беше малко по-малко. Но пак съм доволен. И разбира се, колкото и да ми се иска, трябва да си призная, че се чувствам за втори път победен от една и съща риба. Ако видеото ви е харесало, ударете му един лайк, гледайте видеото, които ви се показва тук наоколо, абонирайте се за канал, ако още не сте го направили. Бъдете здрави и до скоро!